15 септември винаги ще бъде по-особена дата в календара. Това е празникът на новото начало, на надеждите, амбициите. Очакван с трепет и вълнение и от децата, и от техните родители, и от преподавателите. Четири паралелки с първокласници влязоха днес в класните стаи в основно училище Петко Рачов Славейков. Специален гост на тържеството бе кметът на града Георги Славов. За мен наистина е голямо удоволствие на днешния празничен ден да съм заедно с вас в едно от най-хубавите училища, с един от най-добрите работещи учителски колективи, с една от най-добрите материални бази и с толкова много настроение, което, повярвайте ми, ако се качите заедно с мен на стълбите, ще усетите така, че ще бъдете заредени дълго време. 15 септември за всички ни, за цялата страна, за цяла България, сигурно е един от най-значимите празници. Първият учебен ден. По традиция откриваме началото на учебната година. И със сигурност най-много вълнение има в най-малките, тези, които са тук сред нас. Първолаците. За първи път ще видят своя първи учител, ще имат нови приятели и може би ще живеят един от най-щастливите си дни. Първият учебен ден, който е само веднъж, за жалост. В този слънчев ден искам да пожелая на всички здраве, вдъхновение, търпение. А на така колектива на училище Славейков, на моите колеги, искам да пожелая търпение в нелеката професия, да бъдат успяващи, да бъдат благословени, защото да си учител е призвание. А мили родители, към вас имам една молба. Бъдете наши партньори и нека да играем в един отбор. Аз съм смел и много силен, ученик от първи клас, търсна числа и цифри, ще ви победя на час. Осемстотини 70 ученици започват новата учебна година в основно училище Любен Каравелов. Първокласниците са 138, разпределени в 6 паралелки. Училището ще има общо 10 групи с целодневна организация на работа. Когато път пред тебе се извива, разбираш ми го, колко е красива и как събужда нашата планета до всеки нас. Душата на поета, разбираш ти, че нужда ти е жива, че що ме пазиш, също те обива. Тя е твоя роден град, твоя дом и твоя свят. Тя е твоята детска стая, дето пазиш чиста. Директорът на училището Тодор Тодоров припомни и отличното представяне на третокласничката Божидара Амоджиева, която през лятото стана една от звездите на Олимпиадата по математика в Сингапур. Днешният ден е най-вълнуващ за първокласниците. Скъпи първокласници, не се разделяйте с детското в себе си. Напротив, пазете го колкото се може по-дълго. Пожелаваме ви да се забавлявате и да учите забавлявайки се. Първите стъпки са определящи и много важни в живота за всеки един от нас. Драги ученици, задачата на училището е да ви подготви за вашето бъдеще. Бъдеще, в което да бъдете успели. Какво е успехът? Непрестанно пътуване и покоряване на множество малки върхове. Ако искате да сте успешни, правете нещата, които обичате. Достойно спях Сингапур.
моята страна, моя град, моето училище и моята учителка. Искам да благодаря на госпожа Славена Петрова за професионализма, за всеотдайния труд и за емоциите, които тя влага в нас. Thank you.